Мисля, това е много специфичен момент в спортния живот на Варна. Свидетели сме как от месеци се говори за предстоящия матч, след толкова години прекъсване. Даже за предстоящото дерби се говореше още когато стана ясно, че Спартак ще спечелят промоция в Висшата лига, така че това показва, че феновете на футбола във Варна са зажеднали за подобен сблъсък. Разбира се, аз имам много спомени и като дете. Фен съм на Черно море от 10 годишна възраст, от 77 година, даже нали, предните години бяхме изпаднали точно в Б група, един от редките пъти, в които клуба тогава се подвизаваше в Б група. Тогава почнах да ходя на мачове, заедно с по-късно с мой много добър приятел, шефа на катедрата по психиатрия, професор Кожухаров. Бяхме заедно в английската гимназия. Не пропускахме дерби тогава. Нали? Имало е периоди, в които Черно море е бил по-силният отбор, Спартак са били по-зле в класирането, но са побеждавали, както и обратното. Спартак са били така, с по-доминираща роля, пък тогава Черно море се умява да излезе по водите от срещите. Разбира се, това показва непредвидимостта на този сблъсък. Нали, без значение кой отбор в каква моментна форма е, всеки се раздава максимално за предстоящата среща. Сами виждате, даже в момента отбора на Спартак в матча срещу ЦСКА 1948 запазиха част от основните си футболисти, защото на каквото и място да се намират в момента, аз съм убеден, че ще направят всичко възможно да изтръгнат нещо от дербито, да се представят достойно. Разбира се, като президент, аз съм бил начало на клуба в продължение на 7 години, имам много спомени. Нямаме време в момента да влизаме в детайли за всеки един от тях, но мога да кажа няколко, нали, които са от особено значение за мен мачове. Първият дебюта след дълго изгнание в Б група през 90-те години. Успяхме да вкараме клуба в А група тогава. Много дълго време, всъщност от 90, последното дерби, за 2000-та година говоря матча, последното дерби беше сезон 94-95 и 2000-та година тогава мисля, че направихме рекорд по най-много продадени билети на Тича въобще в историята. Нали, не знам от тогава да има повече продадени. 13 000 билета бяха отчетени, продадени на касите на Тича. Аз сами се сещам, че имало много души, които са влезли без билет. Нямаше място, където да седнеш. Буквално бяха заети стълби правостоящи, 13 000 на Тича да се съберат. Наистина е нещо голямо. И тогава матча завърши, много тежка битка, завърши 0-0. Разбира се, Спартак бяха в по-добра форма, имаха опит от 6 години в престой в А група с изключително силен отбор. Тогава беше клуба воден от Николай Шков, беше в един от най-силните си периоди. Ние за първи път влизахме в дълъг престой, нали, в Б група, много голям заряд, голям матч се получи, но напрежението взе връх пред качеството на играта, не успяхме да си отбележиме голове. Целият град беше там. Целият град. Кметове, районни, кмета на града, съдии, прокурори, полици, всичко беше там, лекари, учители, всичко беше там. Целият град, колкото може да се събере, да побере стадиона, разбира се, бяха дошли да гледат матча. Втория момент, който няма да забравя, също е изключително интересен, това беше сезон 2003-2004. Тогава по стечение на обстоятелствата беше тежка година за Черно море, защото Илия Павлов си загина тогава. Сам издържах отбора, останах сам в клуба да го издържам. Много трудно с Вили Вуцов успяхме да съберем боеспособен състав. На края на годината свършихме 6-ти, между другото, изключително фантастичен сезон направихме. Въпреки че първия полусезон беше тежък, с Спартак направихме реми тогава 1-1, но ключовото беше привличането на Валю Станчев на полусезона. Знаете, че Валю е един от най-добрите футболисти, играл в историята на
на Спартак. Точно по това време, есента, беше състезател в моя клуб по футзал МАК, който сега е футзал Черно море. Тогава станахме шампиони на страната и Валю се беше отказал от професионалния футбол. Игра в футзала 3-4 месеца и тогава Вили на полусезон вика, дай да го привлечеме Валю. Аз прегърнах идеята, защото той е страхотен футболист. Беше шок и за нашата публика, и за публиката на Спартак. Тогава направихме пролетния полусезон, направихме една серия от 6 поредни победи. Изравнихме клубен рекорд. Втората от тях беше срещу Спартак на техния стадион. Гола го вкара, Валю Станчев влезе като резерва, мисля, че беше след 75-та минута. Последните минути, в 80-те минути, втори гол, Черно море победи с 2-1 с гол на Валю Станчев. Това е пример как много футболисти, които са играли в единия отбор, завършват кариерата си в другия. И всъщност много има такива, от Спартак и Пламен Гетов, който е тяхна рожба, и Живко Господинов завършиха кариерите си в Черно море. От нашите също Колю Спасов, Бог да го прости, Янчо Богомилов е играл в Спартак, Юли Спасов. Така че това е също част от магията на това дерби. Третия случай, който, да разбира се, никога няма да забравя, това беше последния ми мач като президент на Черно море. Тогава те се бориха, това е на 19 май 2007 година, те се бориха за място си в групата, ние се борихме за класиране в европейските турнири за Интертото. Тогава се борихме с Славия за петото място, а нас не трябваше задължителна победа на коритото. Те мислят, че в междинния кръг се бяха спасили вече, не им беше нужна толкова победата, пак щяха да останат в групата, но матча се разви така по странен начин. Още завърши 2-0, след като отбелязаха втория гол и видях какво се случва на терена. Напуснах отбора, подавах си оставката, защото част от футболистите, меко казано, се държаха странно на терена. И след като не можеш да контролираш отбора си в такъв матч, очевидно се е случило нещо, което предпочитам да не го коментирам, но нещо извън нормалния развой на събитията на терена. Аз тогава също казах, че не мога не искам да поемам отговорност и не мога да поема за това, което се случва, и напуснах. Това ми беше последния матч като президент на Черно море. Дълго време носих тая обида в себе си, но там времето лекува всичко. Аз смятам, че такива дербита трябва да се играят за победа на всяка цена и там те са символи на ферплей, не трябва да се допускат подобни неща, защото част от футболистите тогава знаеха за какво играят, бориха се, искаха победата. За съжаление не беше така с всички футболисти и тогава разбрах, че времето ми в клуба като президент на клуба е приключило. И трябваше да има някаква промяна. Виждате, следващите години клуба се разви по изключително добър начин. Използваха се това натрупване, което бяхме направили през тези години. След това, същата година, преди това бяхме спечелили срещу Спартак категорично с 3-0 на Тича. Много силно играхме тогава. Въобще отбора беше в страхотна форма. И след това, разбира се, Колю Спасов надгради това, което бяхме направили, и Черно море живее едни от най-добрите си времена през следващите години. Всяко дерби си има своя заряд. Има някои дербита, които са популярни в цял свят. Класически, като Реал с Барселона, примерно, Манчестър, Ливърпул, Манчестър Юнайтед, Ливърпул. Нашето дерби е изключително
важно за града. Както казах, от месеци се говори, даже от миналата година още се говори за този сблъсък. Има много фенове и двата отбора. Нали, не искам да го сравнявам с Пловдивското дерби или с дербито между софийските отбори. Всяко си има собствен заряд, собствено значение и в историята, и в фолклора между футболните фенове, но ни отбори с клубове с 100 годишна история, разбира се, че имат много такива истории, много поводи да се говори за сблъсъка между такива тимове. Разбира се, значението е това в такъв тип съперничество се вижда чистия спор, чистия сблъсък, фейерплей, защото се предполага, че въпреки, че има много случаи такива, които да се коментират, много съмнения, така да кажем, у феновете за изхода на един или за друг резултат, но тези дербита са символ на сблъсъка и на ферплея в спорта. Знаеш, че трябва да го спечелиш на всяка цена за честта на твоя клуб, на твоето семейство, за твоята чест, за честта на града. Нали, и всеки, независимо от това в каква форма, иска да го каже, че е по-добър от другия. След това се говори месеци след този матч, до следващия продължава да се коментират играта, ситуациите от дербито. Така че това е може би най-важния спортен сблъсък от спортния календар на Варна. Аз искам Черно море да спечели. Аз съм фен на Черно море, както казах. Кръвно съм свързан с този отбор. Но си давам сметка, че Спартак ще направи всичко възможно, за да защитят своята чест и да изтръгнат нещо от твоя двубой. Така че резултат е изключително труден за прогнозиране, но вярвам, че Черно море ще имат повече футболни аргументи. По принцип отбора се представя добре. В момента сме в един от добрите си, силните си периоди, въпреки че преживяваме криза след продажбата на голмайстора, но този отбор има толкова равностойни футболисти, че всеки един от тях може да отбележи. Много е интересно да видя как двамата треньори ще подготвят състезателите си преди дербито, защото не само чужденците. Мисля, че от Черно море единствения, който е участвал в подобно дерби е Даниел Димов. Той помни заряда от този двубой. Даже онзи ден гледахме заедно матч, той е контузен, за съжаление. В момента е много липса на отбора нашия капитан. Гледахме матча с Арда и го питах, готвите ли ги футболистите за дербито, и той вика, викам чужденците да ги настроят. Той вика, не само чужденците, той българите трябва да ги настрояваме, защото нито един от тях, аз всъщност тогава си дах сметка, че те момчета са били на по 10, 12, 13 години, когато е било последното дерби. Разбира се, за юношите на Черно море това е друг момент, но някой път от прекалено желание може да налееш уловото в краката и трудно да върви матча. Очаквам фантастичен празник на стадиона, да може феновете да се зарадват, нали, да се получи добър футбол, нали, въпреки че е много трудно в тая ситуация при такова огромно напрежение, което ще съществува, да няма излишни грубости, да се играе честен спортменски двубой. Нали, играе ли се футбол, аз съм позитивен оптимист за това, че Черно море ще наделее в този двубой.